приятели! Ето че отново сме заедно. Събота и е ден, в който обикновено правим лайф на треньора. И този следобед няма да изневерим на това нещо. Отново ще бъдем заедно. Само около минутка-две ще изчакаме тези, които искат още сега, на момента, да бъдат тук с нас и да се присъединят. А останалите просто ще си го изгледат на запис в групата след това. През това време можете да си приготвите като мен едната е такава чаша с студена, тонизираща напитка с алоe и лимон и удобно да се настаните преди да започнем. Аз вече ви писах вчера в групата, че темата ни днес ще е доста интересна. Ще си поговорим за съмненията, които ни измъчват, както и ще ви дам цели 5 начина, с помощта на които да развиете своята увереност. Още веднъж добре дошли на всички, които влизат и влязоха и са на линия. Смятам, че вече можем да започваме по същество. Един голям човек е казал: проблемът на този свят е там, че образованите хора са пълни със съмнение, а идиотите са пълни с увереност. Това е реплика на Чарлз Буковски. Не мога да не се съглася, че е уникална сентенция и прозрение. Далеч не само образованите хора обаче изпитват съмнение. Всеки човек е попадал в лапите на съмнението, то го е сграбчвало, печелило е или пък е губило от това нещо. И съвсем резонно изниква въпроса откъде идват тези съмнения, на какво се дължат, вредят ли ни, пречат ли ни, или пък ни помагат по някакъв начин. Защо е задължително непременно да ни пречат? Ясно е, че съмненията и неувереността създават много проблеми в живота ни. Няма нищо по-лошо от това да се чувстваш несигурен. Колко често сме си казвали, едва ли ще мога да направя това нещо. Струва ли си да започвам изобщо? Ами ако не ми се получи, правилно ли постъпвам? И аз си напишете в коментар или пуснете едно палче, ако такова нещо изобщо е минало през главата и ви се е случвало. Веднага си признавам, че едно от най-големите съмнения, които изпитвах за самия себе си, беше това дали хората ме приемат като информацията, която подаваме, нещо полезно, или пък съм смешен в техните очи. Ето, аз пръв си признах. Колко хубаво е, ако нямаме съмнение, ако нямаме алтернатива, никаква дилема, нали? Много е хубаво, когато нямаме дилема или необходимата информация, която да ни разколебае. Ще ви дам един пример. В НАСА може да се види плакат на пчели със следният надпис: аеродинамичното тяло на пчелата не е направено да лети. Хубавото е, че пчелата не го знае. Законът на физиката казва, че пчелата не може да лети. Всеки аеродинамичен принцип казва, че ширината на крилата е твърде малка, за да поддържа огромното си тяло в полет. Но пчелата не го знае това нещо. Тя не знае нищо за физиката. И все пак лети. Би ли полетяла пчелата, ако знаеше всички закони на физиката и аеродинамиката? Как мислите? За хубаво или лошо, ние сме информирани. Всеки от нас е изпадал в ситуация да бъде изправен пред съмнение или някакъв избор. Само че в случая ми се иска да направим тази разлика между това да се съмняваме и да изпитваме страх от провал. За страха в отделна тема, че ни е голям проблем. И идва момента, в който се запитваме съмнението какво е всъщност. Повече негативи ли ни носи или ни кара да се усъвършенстваме? Мотивира ли ни или ни отказва напълно от целите ни? Дали ни е приятел или пък враг? Едно е сигурно, то е доста често срещано сред хората. Характеризира се с това, че обременява ума на човек. И за всяко съмнение си има някаква причина, някаква предишна информация, която имаме по съответния въпрос. Някъде сме чули или прочели, или пък сме учили нещо по въпроса. И когато решим да направим нещо различно, информацията се появява на едното рамо и казва: ти нали знаеш, че не е точно така? И макар това да не е неизменна част от нас и съмнението винаги да присъства, е хубаво да имаме някаква граница, която да се опитваме да спазваме. От една страна съмненията могат да ни предпазят и да ни помогнат, ако ги приемаме по правилния начин. Могат да се превърнат в наши верни приятели. От друга страна, когато сме на кръстопът и се съмняваме, ние можем да изпуснем голям шанс в живота си. Или пък момент. И тогава, оставяйки верни на съмненията, те се превръщат в наши врагове.
Интересно е кога съмнението е полезно. Ако сме окей с това да позволим на съмнението да взима решението от наше име, то трябва да отделим някакво време, за да разберем какво точно искаме от него и как да се възползваме. Съмнението може да ни направи креативни за абсолютно нови идеи. С негова помощ можем да си отговаряме на въпроса как. Как да преодолея това препятствие, как да постигна желаната цел. Можем да оценим ситуацията и да избегнем вземането на прибързано решение, което може да ни струва скъпо. Това е положителната страна на съмнението. А кога трябва да го игнорираме? По интересен въпрос. Ами, ако му дадем шанс, спираме да рискуваме и опитваме нови неща. А в много случаи, поемането на риск и впускането в непознатото е правилният път напред. И да ви кажа, аз абсолютно вярвам, че съмненията забавят развитието ни повече от която и да била друга бариера в живота ни. Да пренебрегнем съмнението, обаче изисква смелост и практика. Когато човек започва да вярва повече в себе си, силата на този глас намалява, макар никога да не изчезва напълно. Той си е все там, на рамото и си ни мрънка постоянно оттам. С времето съм стигнал до един извод, че съмнението убива повечето мечти и цели от експериментирането. Запомнете го хубаво, ще изгубим много повече възможности от слушването в гласа на съмнението, отколкото от неговото пренебрегване. За да действаме така, че да нямаме загуби и така, че да постигнем целите си, ни е необходима увереност. И то не е каквато и да е увереност. Нужна ни е желязна и непоклатима увереност. Това е нещо, към което всеки един от нас се стреми. Едни се мъчат много да я придобият, докато при други изглежда направо като втора природа. Те са си уверени по принцип. Какви са тайните? Нека да видим какво ще мога да ви препоръчам. Ще ви дам 5 съвета, с които да опитате да развиете своята увереност. А вече е въпрос на избор дали ще опитате да промените нещата при вас самите. На първо място, мислете за увереността като мускул, който се тренира. Не се отказвайте. Замислете се за хората, които познавате. С какво се отличават най-уверените? Те едва ли са специалисти по всичко и едва ли винаги са имали самочувствието, което виждате в момента. Увереността изисква да се посветиш на нещо със страст и отдаденост, за да не станеш случайен човек, а да станеш наистина добър. Не с отказване, а с постоянство. Замислете се за нещата, които обичате да правите и са най-близо до вас. По всяка вероятност, това са неща, в които сте добри, просто защото им отделяте време за упражняване. Отделяйте повече време за тях, като добавяте и по малко нови. Постепенно и без да се изхвърляте. Упражнявайте се, ставайте все по-добри. Тренирайте го този мускул на увереността и нещата ще се случат. На второ място, каквото и да правите, опростявайте го. Много хора, които не са достатъчно уверени, правят нещата по-трудни, отколкото е нужно. И така лесно се провалят. Искат да докажат първо на себе си, че могат, но това ги проваля и засилва техните съмнения. Като се стремите да правите всичко по възможно най-простия начин, по-лесно изграждате вяра в себе си. Простотата е много по-близо до съвършенството от всичко останало във всяка една сфера. Всичко, което е просто, работи най-добре. Отделно малките крачки се взимат по-лесно, отколкото една-две по-големи. Третия съвет е свързан с това да се грижим за тялото си. И за килограмите си, и за личния си резултат. Изглежда невероятно правилно. И за това е изненадващо колко много хора пренебрегват това нещо. Когато се тъпчеш, когато постоянно се тъпчеш и ядеш хамбургери и чипсове, не може да се чувстваш добре отвътре. Увереността да знаеш, че даваш на тялото си качествена храна, тази, която ние имаме до себе си, на една ръка разстояние, е вече нещо съвсем различно. Същото важи и за движението. Заседналият начин на живот е перфектната рецепта за лошо самочувствие. В никакъв случай не бива да търсим някакви спортни постижения. По-скоро говорим за движение, което ви доставя истинско удоволствие. И нещата сами ще си дойдат на мястото, дори ще се изненадате приятно как се е получило това нещо, без дори да усетите. Четвъртият ми съвет е да си позволяваме да грешим.
Много хора не са уверени, защото искат да са съвършени. Те се стремят никога да не пропускат неща и никога да не допускат грешки и в крайна сметка стават ужасно несигурни. Парадоксално, но за уверените хора грешките са най-естественото нещо на света. Как звучи само? Хем са уверени, хем допускат грешки. Само, че когато си позволиш да допускаш повече грешки, в един момент си казваш, голяма работа, какво от това? И започваш да се чувстваш комфортно, да опитваш нови и нови начини, да подхождаш творчески. Колкото повече грешки правите, толкова повече увереност градите. Да не говорим и да не повтаряме максимата, че се учим от грешките си. Аз ще ви кажа нещо, което звучи много истински, макар и прочетано в нета. Журналист прави интервю на някакъв успял бизнесмен. Сър, разкрийте ни тайната на вашият успех. Ясно ми е, че това е дълъг разговор, но все пак накратко. Мога и накратко, казал бизнесменът. Мога да отговоря на този въпрос с две думи. Правилни решения. А как вземате правилните решения? Тук ще ми стигне и една дума. Опит. А как получавате този опит? Отговорът бил пак с две думи. Неправилни решения. Звучи добре като завършек. Аз просто нямам какво да добавя повече по този въпрос. И стигаме до петия съвет. Положете определени часове труд. Просто си дайте време. Да си спомним първия съвет. Избрали сме да кажем нещо, което обичаме. Това, което сме най-добри в него. И към него добавяме по-малко от новото. Практикувайте обаче всеки ден. Има много начини, по които да измерваме колко сме напреднали. Но един от тях и най-лесният е да отчитаме времето. Ако сме положили едно добро количество часове труд за упражнение, мога да се обзаложа, че ще сме майстори в това, което правим. Но си дайте необходимото време и постоянство. Давам един пример. Ако говорите с човек и му предложите участие в наша програма, той може да откаже. Най-вероятно, още първият. И това е нормално. Ненормалното е да се откажем от разговори с други хора заради първия. Дайте си шанс да се научите, вместо да затвърдите мисленето, това не е за мен, това не мога да го свърша. Ами смятам днешната ни среща да приключи по този начин, с тези 5 съвета. И много бих се радвал, ако те са ви били от полза и ви помогнат да надмогнете своите съмнения, като същевременно добиете така нужната за успеха увереност. Не трябва да имате абсолютно никакви притеснения. Това са абсолютно човешки качества и ние няма как да избягаме от тях. Но можем да положим съответните усилия, да ги контролираме и да се пообучим малко. Сега ви желая една прекрасна съботна вечер с вашите близки. Пазете се, обичайте се и ще се видим скоро в някоя друга наша среща. Можете спокойно да давате предложения за тема и ще я направим възможно най-скоро. Не се съмнявайте, че можете. Радвам се, че днес бяхме заедно. Чао от мен и до скоро!